Днеска хора. Не дръж така главата нагоре, че ще да давиш. Как яде той? Как дете, които не го хранят? Кой не го храни, бе? Валя? Боровец. Те го дават да вали и утре сняг. Ами ние ще едем, Кристияни, ще прибираме бомбата. Аз се прибрах. Аз тук да прибира и да се отиваме. Я сега малко работа отвънка и се опълни и гледам филми. Помагайте на дядо сега, чухте ли? Да. Аз ще го изтрихам на видео. Сега нещо. Баба ти сега 2 дена няма да е. После и другата седмица преди лети. Само ти. Аз съм къщи. Ето, че не ви е прав тази къща. Елена, Почти, почти хора. ти кога ще отиваш на работа? Не знам. Искам вече да си медицинска сестра. Има още много. Мама веднага я приемаха. Ау. Малко... Жана съм. От дървения материал е скъп, нали? Ще към 2 кубика е нещо. И самият труд е Не, скъп. към 2 кубика е нещо. Дарам. Само Правя време пак. дъските фачи. 10 хиляди ще ми дадат материал. Ето лето. Ето. Чудо паче? Ама мари стойки фачи да са милени. Не. 5. Няма по-остатъчно. Добре, омили. Ай от мене на здраве. И от това, че дале с голяма вълна далеч. Пили ли? Сега паднаха цените. Ами щом паднаха, за материалите. Нека тръгни да Дай убеж. сърце. Не бъдем скоро, обаче лакиране далеч. Ай, че мамка че смени? Ще е чакал. Вече поставям това в чем днес. Ти бучи сега.